Да, разочарован я. Да, разочарован съм. Не съм съвсем съгласен с решението на съдиите. Бих се всичките три рунда. Според мен спечелих изцяло два рунда, третия беше спорен. Нокдаун не трябваше да има, защото ударът беше в слабините. 100% ударът беше в слабините. Пак изиграхте три дни, две победи и финал, участие на гала. Как ви се стори цялото първенство? Първи два боя выиграл хороших мальчиков. Были фаворитами. Аз победих в два мача с силни съперници. Имаше много фаворити в моята категория, но аз победих. От мен никой не го очакваше, но аз стигнах до финал и считам, че аз победих на финала. Всичко ми хареса. Благодаря на организаторите за предоставената възможност. Понравилось. Спасибо организаторам за предоставленную возможность.